Окончателно от петък в сила нови по-строги ограничителни мерки в страната, реши правителството. Дебело подчертавам, противоепидемичните мерки ще започнат в петък тази седмица и ще продължат до 21 декември. Два протеста в центъра на София. Недоволни от новите мерки се събраха пред Министерския съвет. Недоволство и на автобусни превозвачи и таксиметрови шофьори. Какви са исканията на живо от блокадата в центъра на столицата? Новоизбраният президент на Съединените щати вече с достъп до строго секретна информация. С кого ще работи Джо Байден и какви ще са приоритетите в работата му? Здравейте, с обедните новини по света и у нас. По-строги мерки в страната от петък. Това реши правителството след съвещание с Националния оперативен щаб. Мерките ще влязат в сила в петък вечерта на 27 ноември и ще останат в сила 3 седмици до 21 декември. Извънредната епидемична обстановка се удължава до 31 януари до година. Какви са ограниченията? Сега включваме репортера ни Александър Марков с подробностите. Добър ден! Да, здравейте. Решението за мерките на правителството дойде след съвещание с Националния оперативен щаб. Както ти каза, те ще влязат в сила на 27 ноември вечерта и ще останат в сила до 21 декември, когато ще бъде обсъждано тяхното разхлабване. Иначе мерките са следните. Престановяват се присъствените учебни занятия във всички образователни институции, училища и университети, извънкласните дейности и занимания, занимални присъствените групови занятия в обучителни центрове и школи, посещения в детски ясли. Престановяват се всички колективни организирани мероприятия. Удължава се забраната за работа на дискотеките и нощните барове. Забраняват се посещенията в заведения за хранене и развлечения. Допускат се само доставки на храна по домовете. Забраняват се посещенията в търговски центрове тип мол, където ще работят само хранителните магазини, аптеките, оптики, банки, застрахователи, зоомагазини, доставчици на съобщителни услуги. Забраняват се екскурзиите с организиран транспорт в страната и чужбина. Забраняват се посещенията в фитнес центрове. Престановяват се всички спортни колективни мероприятия за лица под 18 години, с изключение на заварените международни спортни състезания. Всички мероприятия за лица над 18 годишна възраст със спортен характер се провеждат без публика. Престановяват се всички групови културни и развлекателни мероприятия. Изключение ще правят театрите при капацитет от 30%. Не се допуска организирането на събирани и тържества от частен характер с повече от 15 души. В търговските центрове, както казах, остават отворени магазините за хранителни стоки, аптеки, дрогери, банки и застрахователи. Извън моловете, кварталните магазини ще работят. Парковете остават отворени, църквите, джамиите и синагогите. Целта е на втората седмица от влизане в сила на тези мерки да спадне заболеваемостта в България, а на третата смъртността. Вижте още. Въвеждаме следните временни противоепидемични мерки на територията на България. Считано от 27.11, т.е. от петък, до 21.12.2020 година. Не сме казали, че всички мерки, които сме взели, ще отпаднат автоматично на 21 декември, а казахме, че ще започнем да разхлабваме мерките. Основната ни идея е празниците, които предстоят, хората да ги прекарат спокойно, хората да ги прекарат без такъв тип напрежение. Целта е да се намали нивото на заболеваемостта, което според нашите анализи и наблюдения в другите държави, как се случват нещата, ще настъпи най-рано към края на втората седмица от въвеждането на мерките и намаляване на смъртността, което се очаква между втората и края на третата седмица. Процентите трудно може да ги кажем. За сега може да цитираме процентите на спадане на заболеваемостта в другите държави. При нас постижение би било, ако спадне с около 30 до 50%. Това говори за хиляди човешки животи. Излезе един много ценен показател на Оксфордския университет, който направи една класация за така наречената строгост на мерките, който е от 0 до 100. С въвеждането на сегашните мерки за 3 седмици, ние попадаме в групата на страни с между 70 и 75 по този показател. До сега бяхме доста по-ниско.
И моето лично убеждение е, че това ще ни помогне да достигнем до плато и в заболеваемостта, и в смъртността. На какво се базира това? На опита на три страни – Италия, Испания и Франция, които успяха да го постигнат. Подготвени сме за лечението, включително се разкриват и три нови центъра за набиране на рековалесцентна плазма в Пловдив, в Стара Загора, в Плевен. Знаете, че в момента има два действащи в София и един във Варна. А Сашо, какви социално-икономически мерки предприема правителството за бизнеса и хората? Остават в сила мерките, известни като 60 на 40 и 80 на 20, както и мярката за подкрепа на родители, които гледат децата си в тези условия. Две нови мерки ще бъдат активирани в подкрепа на работещите и заетите в секторите, които ще бъдат засегнати от по-строгите и ограничителни мерки. От понеделник работещите в тези сектори ще получават по 24 лева на ден през агенцията по заетостта. Ще бъдат отблокирани 156 милиона лева от европрограми за ликвидна подкрепа на тези браншове. Помощта за тези сектори може да достигне до 400 милиона лева, обясни премиера Бойко Борисов. Вижте още. Медицинския ни експертен потенциал настоява за 3 седмици. Моловете ще отворят магазините си 21 декември и ресторантите, фитнесите по начина, по който плавно да заработят. Яслите, детските градини, училищата ще могат да ходят на училище. Тези мерки по наши изчисления за тези 3 седмици ще поемат, ще станат за около 350 000 души. И ние няма да похарчиме по-малко от 350-400 милиона за компенсация на тези бизнеси, които ограничаваме за 3 седмици. 3 седмици на 21-ви по план започваме да възвръщаме отново нормалния живот. Целта е за Коледа, за Нова година, при много голямо внимание. Не само от нашата обща дисциплина. От един месец да бъдем единни. Това, което днес приехме с колегите на Министерски съвет, това е нова мярка, нова помощ, която е за затворените бизнеси. Ще могат да разчитат работещите на тези, които са осигурени на 8 часов работен ден, ще могат да разчитат на 24 лева на ден. За тази помощ ще може да се кандидатства още от понеделник, като ще се изплаща помощта директно на работещите и служителите. Най-вероятно обезпечаването на всички мерки ще ни струва между 350 и 400 милиона. Целта на мерките е да дадат глътка въздух на здравната система, в която вече 2000 медици са заразени, както и възможност на хората да посрещнат по-спокойни коледните и новогодишни празници. Благодарим ти за тази информация. Александър Марков, за противоепидемичните мерки, които разбрахте, влизат в сила от петък вечерта. А новите рестрикции бяха обявени на фона на протест пред сградата на Министерския съвет. Стигна се до напрежение между демонстранти и полиция. Тихомир Игнатов с повече информация. Добър ден! Здравейте! Протестът започна точно в 10 часа пред сградата на Министерския съвет и е под надслов да спасим държавата от фалит. Тук има представители на Орлоград, както и на майките от системата ни убива. От трибуната бяха отправени остри критики към здравния министър, беше поискана дори и прокурорска проверка. Според протестиращите, новите мерки ще доведат до масови фалити. Около 11 часа се стигна до напрежение между протестиращите и полицията след направен призив да се влезе вътре в сградата на Министерския съвет. Част от протестиращите се опитаха да пробият полицейския кордон. След това бяха хвърлени няколко бомбички и димка. Как се стигна до тази ситуация? Нека видим следващото видео. Аз отивам там с идеята, че може да не се върна. Който е за дела да влизаме, да става каквото ще. Един път се живее. Ние сме с призив. Ние не искаме да протестираме. Не искаме просто да ни се разреши да тренираме.
Тук сме, защото това вече е за втори път и държавата нищо не прави за нас. Ние сме от бранша, в смисъл заведения, остават ни пак без работа, идват празници, тъмън си стъпихме на краката и отново отиваме по дяволите. Около 11.30 протестиращите обградиха за кратко входа на Народното събрание. След това отново се върнаха тук в триъгълника на властта. Благодарим ти за тази информация, Тихомир Игнатов. Личните лекари вече ще могат да издават направления за PCR-тест за коронавирус. Условието е пациентът да има минимум 2 от 11 симптома. До края на деня се очаква да бъде подписан анекса към националния рамков договор. Личният лекар ще може да издаде електронно направление за PCR-тест след консултация по телефона. Имате 2 или 3 или 4 от тези 11 симптома, които суспектират евентуално COVID. Аз издавам електронното направление, то отива някъде. И вие без хартия може да посетите всякаква лаборатория. В лабораторията ще трябва да се идентифицирате най-вероятно с код, който лекарят ще ви каже по телефона. Няма да има лимит за PCR-тестовете, които се назначават. Каква част от лекарите и лабораториите са технически подготвени за електронното направление, не стана ясно. Не беше уточнено и кога на практика ще започне издаването му. Парламентът отхвърли проекта за решение за провеждане на избори за Велико народно събрание. Изненадващо този въпрос беше внесен за обсъждане по средата на гласуването на бюджета за 2021. Опозицията, БСП и ДПС очаквано гласуват против нова конституция и свикване на Велико народно събрание, след като още преди 2 месеца се обявиха против проекта на ГЕРБ. Управляващите защитиха предложенията си за промени в конституцията през Велико народно събрание с мотив, че са искали да предизвикат дебат по темата. Още от Деси Маркова, сега която е на пряката ни линия. Добър ден! Добър ден! Предизвестено беше това решение. Както и ти вече каза, преди 2 месеца стана ясно, че опозицията няма да подкрепи. Това означаваше отдавна, че 160 гласа, колкото са необходими за свикване на Велико народно събрание, за избори за Велико народно събрание и промени в Конституцията, няма как да бъдат събрани. Очаквано ГЕРБ подкрепи, Обединени патриоти подкрепиха. 111 гласа се събраха за това решение да има избори за Велико народно събрание. Опозицията гласува против. Изненадата беше само партия Воля, която иначе се подписа в проекта за нова конституция, под проекта за нова конституция, които този път се въздържаха. Техният мотив беше, че не са искали да дадат просто старт на дебат за нова конституция. Всичко това се започна лятото, когато в разгара на антиправителствените протести премиерът обеща, ако бъде взето решение за свикване на Велико народно събрание, той да подаде оставка. Малко след това от ГЕРБ внесоха такъв проект в парламента, който беше подкрепен от управляващите и Воля, както вече ви казах. Беше конструирана и временна комисия, която да обсъди всички варианти за тази нова конституция или за промени в конституцията. Междувременно президентът Румен Радев сезира Конституционния съд за това, че тази комисия е нелегитимна и противоконституционна. На този фон днешния дебат беше твърде кратък, около 2 часа. Опозицията от БСП нарекоха кьорфишек този опит на ГЕРБ. От ДПС казаха, че това е удар против държавността. От ГЕРБ защитиха тезата, че този парламент е легитимен и че този диалог за промени в Конституцията трябва да се случват не на улицата, а в парламента, и че такъв диалог и трябва да има. Чуйте ги. Нито така наречения рестарт успя да замете следите на порочните действия на институциите във връзка с върховенството на закона, нито сегашния предизвестен фалстарт ще прикрие неспособността на правителството да организира ефективен, траен и предвидим отговор на коронакризата. Когато ГЕРБ говори и предлага нова конституция, поне трябва с действията си да докаже, че спазва сега действащата. Уви, свидетели сме на погазване на Конституцията на Република България и законите на страната и от председателя на Народното събрание, и от ГЕРБ в Народното събрание и в законодателството. За нас от Воля
прагматичните действия са най-важни. Затова ние участвахме в даването на шанс както на политиците и на всички претендиращи за промени в Конституцията, така и на нашето общество, да се стартира една такава политика. Да се стартира една такава процедура. При тази ниска подкрепа за настоящото Народно събрание, изчерпано доверие към управляващото мнозинство и безизразна опозиция, няма как ние, народните представители от настоящия парламент, да си приписваме такъв отговорен мандат. Ние направихме това предложение в една ситуация на силно обществено напрежение, с желанието да обособим място, в което политическите партии, гражданското общество и българските граждани да могат да проведат дебат за бъдещето на България. Парламентът продължава работата си с разглеждане на бюджета на Република България за 2021 година. Благодарим ти за тази информация, Деси. Да, както и ти каза, Народното събрание обсъжда на второ четене бюджета на държавата за следващата година, но повече подробности за неговите параметри и кое е по-различното от досегашните финансови рамки ще разберем от репортера ни Николай Минков. Добър ден! Добър ден, точно така. Буквално преди минута и депутатите подновиха разглеждането на бюджета за следващата година на второ четене, след като вчера в 20 часа вечерта стигнаха само до първа точка. Какви са параметрите? Заложените приходи са в размер на 47 милиарда лева. На този фонд разходите са 52 милиарда лева. Дефицитът е в размер на 5% от брутния вътрешен продукт, а пресметнатият държавен дълг е 25%. Кое е специфичното в разчетите за бюджет 2021 спрямо предходните бюджети? Той е съставен в безпрецедентни условия на епидемията, защо голяма част от средствата са насочени именно за справяне от последиците от COVID-19. Така, например, в подкрепа на българските домакинства са предвидени 1 млрд. 600 милиона в подкрепа на бизнеса по различни мерки, инструменти и други 600 милиона. Заплатите от следващата година растат на 650 лева минимална работна заплата, 10% увеличение за всички работещи в бюджетната сфера, 15% увеличение за работещите в системата на МВР и 30% увеличение на заплатите за всички, които са на първа линия в борбата срещу разпространението на COVID-19. Има и предвидени данъчни облекчения за деца. Така, например, за едно дете данъчно облекчение възлиза на 4500 лева, за 3 повече може да достигне до 13 500 лева. Продължава разглеждането на макрорамката за следващата година в Народното събрание. Благодарим ти, Николай Минков, за бюджета за догодина. Протестна акция на превозвачите блокира София, стотици таксита и автобуси излязоха на площад Батенберг. Тяхното основно искане е инкриминиране на незаконния превоз у нас. От 9 до 11 превозвачите спряха работа, спрени са и всички междуградски автобуси до тази вечер. Ако депутатите не приемат отхвърлените текстове от бранша, заплашват да спрат превозите за дълъг период от време. Подробностите следват от Карина Караниотова. Здравей! Здравейте! Предупредителният протест на превозвачите вече приключи. Движението тук по булевард Цар Освободител вече е освободено. Само до преди минути целият площад Батенберг беше блокиран от автобуси и таксита. Те са против предложеното от президента и приетото от депутатите вето, което връща за преразглеждане текстовете, които инкриминират незаконното пътуване. Сред мотивите за наложеното вето са, че така под тежестта на закона може да попадне и така нареченото споделено пътуване. От бранша обаче са категорични, че те искат инкриминиране само на незаконните превози. Те са категорични, че много лесно може да се направи разлика между това, кой превозва регулярно и с икономически облаги от това, и кой просто споделя пътуването си с близки и познати, като си поделят разходите за това пътуване. Нещо повече, 400 нерегламентирани пътувания на ден
са скрити именно в такива групи за споделено пътуване и това прави нелоялна конкуренция и затова много от автобусните превозвачи вече казват, че са пред фалит. Таксиметровите шофьори пък се оплакват от нелегалните приложения за таксита, които също подбиват и правят нелегална конкуренция. Според превозвачите, проблемът съществува вече 20 години и вече около 70% от превозите в страната се извършват нелегално и дори 90% за международните. В същото време много общини пък вече са обстанали без обществен превоз. Затова те настояват за затвор и конфискация при установяване на нелегални превози. Иначе заплашват до 2 години вече да няма обществен превоз и те също да минат в сивия сектор. Иначе междуградските автобусни линии днес няма да обслужват клиенти до полунощ. Доколкото знам, таксиметровите шофьори вече качват клиенти. Това е от нас. Благодарим ти, Карина Караниотова, за протеста на превозвачите. И сега продължаваме с актуалната картина на разпространение на коронавирус в страната, която днес показва, че още 4382 души са носители на заразата. От направените 10474 PCR теста, положителни са близо 42% от изследваните. В болница са 6365 пациенти, излекуваните това денонощие отново са много, 1876, жертвите на щама са 157. Първата изцяло COVID-болница у нас вече надхвърли определени от здравната каса лимит и отнес трябва да лекува пациенти за своя сметка. Затова алармираха от болница Свети Мина в Пловдив. Здравното заведение е общинско и затова кметът на града започва преговори с Националната здравноосигурителна каса за увеличаване на договорените обеми. Приключи последния етап от трансформирането на болница Свети Мина в изцяло COVID-болница и в нея вече са разкрити общо 137 легла, разпределени в 3 отделения. Те са заети почти на 50%, но от днес за всеки новопостъпил пациент здравното заведение няма да получи заплащане от НЗОК, защото лимитът вече е изчерпан. Това сериозно застрашава болницата от фалит и от невъзможност да закупуваме лекарства, консумативи, да плащаме контрагентите и всичко необходимо за дейността ни. За този месец болницата получава от касата 325 000 лева изчислени на база миналогодишния прием. За новата й функция обаче е необходимо повече от двойно увеличение на този бюджет и за това ръководството на общината започва спешни преговори с НЗОК. Здравното заведение се нуждае и от 75 000 лева за ремонт на кислородната система, за да може тя да достига до всички разкрити легла. Шестокурсничката по медицина Мария Бончева е един от 8-те доброволци тук. Най-голямото изпитание за мен е когато видя млади хора да се влошават. Най-необходим е ремонтът на кислородната инсталация. Нужни са още 6 лекари и 22 медицински сестри. Близо 60 милиона са заразените с COVID-19 по света. Жертвите на вируса са над 1 милион и 400 хиляди. В Европа, Франция и Великобритания остават сред най-тежко засегнатите държави, но въпреки това обявиха облекчаване на мерките. В телевизионно обращение френският президент Макрон обяви, че до Коледа в страната ще отворят магазините, кината и театрите. Едва в края на януари обаче ще бъде позволено да заработят и ресторантите. От 15 декември се въвежда вечерен час от 21 до 7 часа, който няма да важи единствено на бъдни вечер и 31 декември. Позволяват се семейни събирания, но не и струпване на хора на обществени места. А в Великобритания в дните между 23 и 27 декември ще бъде позволен така нареченият коледен балон. По време на празниците британците ще могат да се събират по домовете си, както и на открити пространства, където спазването на дистанция е възможно. Временно ще отпаднат и забраните за пътуване. И отново към Франция, сблъсъци и протести в няколко града. Причината – парламентът одобри спорен законопроект за националната сигурност. Наредбата криминализира снимането на полицейски служители по време на акция. Нарушението се наказва с глоба до 45 000 евро. Според носителите на закона, целта е да бъдат защитени тези, които се грижат за сигурността на гражданите. Противници на идеята твърдят, че тя е в нарушение с редица права, включително ощетява свободата на словото и ще попречи на работата на журналистите.
Автомобил се вряза в оградата на сградата на канцлерството в Берлин. Няма данни за пострадали. Шофьорът, мъж на средна възраст, е задържан. По данни на местни медии, инцидентът е форма на протест срещу карантинните мерки. В момента на удара Ангела Меркел би трябвало да е имала видеоконферентен разговор с лидерите на германските провинции. И към Съединените щати сега, където Джо Байден вече има достъп до строго секретна информация, която по традиция се предоставя на президента. Демократът представи членовете на бъдещата си администрация и обеща, че сред приоритетите в началото на управлението му ще бъдат овладяването на пандемията и битката с климатичните промени. А в Белия дом Доналд и Мелания Тръмп за последен път помилваха две пуйки, традиция, която от години се спазва в навечерието на Деня на благодарността. Предположенията около състава на администрацията на Джо Байден се оказаха верни. За първи път жени ще оглавяват финансовото министерство и разузнаването. Опитни дипломати се завръщат на международната сцена. Латиноамериканец застава начело на вътрешното министерство в разкъсваната от протести срещу расизма държава. Това е моят екип. Те вярват в същото, в което и аз. Америка е най-силна, когато работим заедно с своите съюзници. Джо Байден не спести хвалебствия за бившия държавен секретар Джон Кери, който ще отговаря за въпросите за екологията. Ако можех да сложа бивш държавен секретар, който е договорил Парижкото споразумение за климата, опитен сенатор и кандидат президент на ключов за екологията пост, щях да покажа на целия свят колко отдадени са Съединените щати на тази кауза. Е, точно такъв е той, Джон Кери, един от най-близките ми приятели, който ще говори от името на Америка по един от най-наболелите световни проблеми. Байден изрази готовност да се срещне с Доналд Тръмп, ако действащия президент и заяви такова желание. А в Белия дом Доналд и Мелания Тръмп за последен път посрещат Деня на благодарността. В една от редките си публични изяви след обявяването на резултатите от изборите, президентът не отговори на въпрос дали ще се срещне с Байден. Тръмп изрази увереност, че още следващата седмица американските граждани ще имат достъп до ваксина срещу COVID-19. На този ден на благодарността искаме да изразим нашата безкрайна признателност към всички лекари, сестри, медицински работници и учени, които водят битка срещу китайския вирус. Благодарни сме за ваксините и лечението, които скоро ще сложат край на пандемията. Президентската двойка спази и дългогодишната традиция две пуйки да бъдат помилвани в навечерието на празника. Щастливите птици тази година се казват Корн и Коп. Боксьорът Тервел Пулев отново става доброволец в борбата с COVID-19. Той влиза в болницата, за да помага на лекарите в едно от най-тежките звена – спешната помощ. Репортаж очаквайте в следващите ни емисии, а как коментира предстоящия на 12 декември матч на братци в Лондон, ще разберете в спортните новини след малко. От екипа ни приятен и спокоен ден. Довиждане!